Яга. Изчезай от тук. Марш в басейна. Марш в басейна. Скок. Тук мога да си виса по цял ден. Виктория, я покажи как се гмуркаш. Мурни си главата, мамо. Не си е под водата. Айде гмурни си главата. Давай. Айде сега главичката гмурни. Давай. Гмурни си. Главичката, как се гмуркаше главичката? Така, браво. Айде. Така се гмурка до тук, само бърчем. Yes. Браво, мамо. Супер. Браво на Виктория. Дай, пляскай си. Пляскай са с ръчички. Силно. Супер. Дай пак. Айде пак. Пляскай с ръчички, мамо. Супер. Я легни сега и рите с кръчета. Не, супер.